Здравейте и добре дошли в това видео. Както сте видели от заглавието, в него ще ви дам информация за това какво да очаквате през седмицата от 13 до 19 октомври от гледна точка на астрологията, за да може да бъдете подготвени за това какво ще се случва през отделните дни и по какъв начин ще работят планетите. Ако за първи път попадате на мое видео, аз съм Стилияна, създател на AstroMove, осъзнато движение за душата и тялото. Като астролог ви помагам да опознаете себе си през енергиите на планетите, а също така и да разберете по какъв начин работят те. Освен това, по образование съм и кинезитерапевт и с тази моя друга страст пък ви помагам да се свържете с вашето тяло през упражненията, като моята най-голяма специализация е в областта на гръбначния стълб, гръбначните изкривявания, болките в гърба като цяло и мускулният дисбаланс. Ако такъв тип теми са ви интересни, абонирайте се за каналът ми, защото има много неща, които тепърва ще споделям с вас, а и имам в каналът ми. Но да продължим по същество за това какво да очакваме през седмицата от 13 до 19, като нещо, което се случва като събитие, че Плутон става директен и Венера влиза в знака Везни, знак, в който тя се чувства добре. Но, както казах, да започнем ден по ден, за да мога да дам малко повече информация. Защото пък в края на седмицата Марс и Меркурий се срещат в знака Скорпион и тази тяхна среща ще се преповтаря през следващите месеци, но това ще бъде и нов цикъл, който всеки един от нас да започне спрямо областта, в който се намира знака Скорпион, но за това ще дам повече информация. И да започваме с 13 октомври. Луната е в Рак и започваме седмицата с много силна позиция на Луната, която се свързва с емоциите, с нуждите, с това да сме свързани с нашата интуиция, нашите желания, да си доставяме някакво удоволствие за душата. Ако искате да изразите емоциите си, например, или да се погрижите за себе си под някаква форма, за душата си, много хубав този период, защото и самия ден, понеделник, всъщност е денят на Луната и заедно с Луната в Рак ще подкрепи точно тази енергия на свързване, на грижа, на желание да се прекара повече време в къщи, на уют, на обгрижване под някаква форма. И с влизането на Луната в Рак всъщност ще се сключи тригон с Марс, което означава, че много лесно може да изразите това, което чувствате, начина по който се свързвате с хората, да предприемете определени действия към това и всякакви неща всъщност, които искате да случите, които идват все едно от вашата душа, ще имате възможност да го изразите и през действие, Марс. И тези действия могат да са не толкова видими, да са малко другата дума на видими е невидими, но да имат една много по-голяма вътрешна мотивация да случвате нещо. И в същото време е подходящо време да направите медитативни практики, неща, които да се свържете повече с себе си, с емоциите си, с вашите нужди. И това всъщност ще ви помогне и да действате по нов и по различен начин. Като Луната в Рак също така ще сключи и аспект с Юпитер в Рак, съвпад, което означава, че може да ви се помогне да разширите мирогледа си по отношение на вашите нужди, вашите емоции, вашето семейство под някаква форма. Може да е свързано нещо с чужбина, с висше образование, но и момент, в който може да привлечете определени ментори или хора, които да ви помогнат да се докоснете повече до вашите емоции, вашите нужди и това какво наистина желаете. Като тук една провокация с Слънцето. Всъщност, Луната в Рак е в квадрат с Слънцето в Везни, което означава, че може да има една такава провокация, едно вътрешно напрежение, усещане, че
да кажем, съзнателно искате едно, а пък имате нужда от нещо друго. И точно в това напрежение всъщност може да се роди нещо, което да го има и в материята. Като този ден с цялата тази водна енергия може да бъде много благоприятен за хората, които имат повече водни стихии, рак, скорпион и риби. И тази енергия да им да донесе едно такова усещане за успокоение, за отпускане, за наслаждаване. В същото време за хората с Телец, Дева и Козирог също може да даде някаква позната енергия и нещо така, момент, в който да се отпуснете, да се насладите, и всички тези земни знаци по принцип си го имат това нещо, като по-провокативно може да бъде за хората с планети в Овен, Стрелец и Лъв, и Везни, Водолей и Близнаци, които не са толкова насочени към това да се свържат с себе си, с емоциите и с нуждите си, а по-скоро всичко насочено навън. В този ден ще бъдем провокирани всички да се свържем с нашите дълбоки емоционални нужди и нещата, които искаме и които се крият в нашето подсъзнание и в нашата душа. Като най-точният градус между Слънцето и Луната, като напрежение, нали, между съзнателно и несъзнателно, между мъжка и женска енергия, като напрежение може да дойде в края на деня около 21:30 часа. Като на 14 октомври пък Венера влиза в знака Везни. И в този знак тя се намира на трон, което означава, че може да разгърне много добре потенциала си. Венера е планета, която се свързва с наслаждаването, с парите, с притежанията, с партньорствата. И влизайки в знака, който тя управлява, изведнъж може да усетите повече желание за партньорство, за хармония, за баланс, за чистота, за такъв тип чистота, че всичко да е, като го погледнеш, нещата, които правите, да кажем, като ги погледнете, наистина да има от тази нотка на изкуство, но сякаш всичко е на мястото си. И влизайки в Везни обаче, ще се сключи точно един аспект – опозиция. И това са процеси започнали пролетта, около март месец, февруари-март, със съвпада между Венера и Нептун. Сега ще видите резултатът от това. Като повече за този ден ще споделя в моят Viber канал, затова ако не сте се абонирали, го направете. В него ще дам повече информация за самия този аспект, какво се разгръща и ще отговори на въпросите ви. Но влизайки в знака Везни, Венера сключва аспект с Плутон, с Уран в Близнаци и въздушната енергия е много силна тук. Като ако предния ден въздушните и огнените знаци не са се чувствали толкова добре, то с влизането на Венера в Везни ще се усети една много силна подкрепа за въздушните знаци най-вече, но и за огнените. Нещо да се промени, може да е по отношение на партньорствата, на парите, на притежанията, които имате, да видите някаква нова картинка, света по нов и по различен начин, да разширите контактите си и влиянието си под някаква форма. И в края на деня също така, даже не в края на деня, в началото на деня Луната ще бъде в тригон с Сатурн, което означава пък, че ще бъде момент, в който да погледнете по малко по-отговорен начин на нещата, да поемете отговорност за нещо, за вашите емоции, за вашите нужди, за нещата, които имате, дори за връзките, които сте създали. И може да усетите вътрешно едно усещане, сякаш нещо ви спира, но то в същото време ще ви помогне да бъдете много по-емоционално отговорни към нещата, които ви се случват. И тук интересното е, че Плутон ще стане директен и всички тези трансформации, които сме правили през последните месеци, свързани на едно вътрешно ниво, да променяме, все едно да издълбаваме всякакви теми, свързани с бъдещи планове, големи групи хора, да ги
задълбаем и да изчистим, ако има нещо, което вече не ни служи. Сега с Плутон, който ще стане директен в Водолей, ще ни помогне цялата тази трансформация да насочим и навън. Било то през социални мрежи, през големи групи хора, през някакви каузи. Да променяме като цяло. Като той Плутон във Водолей ще си стои дълго време тук, но пък така със сигурност, ако сте работили по някакви бъдещи планове, теми, свързани с колектив, с големи групи хора, с пари от кариерата, с Плутон директен, вие ще имате възможност да вкарате това познание, което сте научили за себе си и сте изчистили на едно вътрешно ниво, да отиде и на външно такова. Като от 8:04 сутринта до 3:47, луната е до 13:47, извинявам се, луната е без курс в знака Рак, което означава, че не е хубаво да се предприемат някакви важни решения, свързани с дома, с емоциите, с вашите нужди в този период. И след това от 1:47 луната влиза в знака Лъв и ще бъде момент, в който изведнъж може да искате да блестите, да бъдете забелязани, да искате да ви потупват, да покажете себе си, да сте центъра на внимание и ще дойде така малко по-голяма енергия за всички огнени знаци в Стрелец и Водолей и Лъв, Стрелец и Овен, извинявам се, с тази енергия, влизайки на луната в Лъв, но в същото време тя ще сключи един напрегнат аспект с Плутон, което означава, че така не е идеята да сте прекалено много в аза, в това да ви видят, да ви забележат, а да се отворите и към групите и може да трансформирате определени групи хора, в които сте, да промените нещо в социалните мрежи, но ще бъде и момент, в който вие може да трансформирате начина, по който виждате света и може да дойде като една провокация отвън, през хора, групи от хора, които се опитват да ви променят под някаква форма или пък в другата крайност може да са малко по-манипулативни, но в същото време, ако се опитате да намерите баланс между вашите нужди, емоции, това да блестите, света ви да ви вижда, да покажете себе си на света, да бъдете забелязани под някаква форма и в същото време да не се вкопчвате в неща, които не ви служат, някакви бъдещи планове, които не ви служат или групи хора, които не ви служат, а да се опитате да ги трансформирате. Всички тези неща. И то ще има отношение към вашите емоции и нужди. Като на 15 октомври луната ще продължи да бъде в знака Лъв. Желанието да ви забележат, може да сте малко по-драматични в емоциите си, но в същото време подходящо време за креативност, за творчество, за изява, за това да играете под някаква форма и да се забавлявате. За някакви хобита, също така за спорт. И в късния следобед луната ще сключи един нехармоничен аспект с Марс, което означава, че може да ви бъде малко трудно да изразите нуждите си или да срещнете някаква съпротива, да има една вътрешна агресия, нетърпение към нещо и това да ви създава един вътрешен конфликт. Може и да е свързано с това да отстоите някакви граници и в това отстояване всъщност да усетите едно напрежение. Но в същото време, ако го направите, ще може да имате една много стабилна основа, върху която да стъпите. Като около обяд пък луната е в нехармоничен аспект с Меркурий, което пък ще ви бъде много трудно да изразите това, което имате нужда. Може да се усещате все едно, то не, че никой не ви разбира, но да, луната в Лъв иска да бъде видима и когато кажете нещо, може да сякаш да ви е трудно да го изкажете, да ви е трудно да го напишете или да създадете някакви контакти, продажби също така, но точно в това напрежение може да започнете да говорите по различен начин, да говорите малко по-дълбоко, да променяте през това, което показвате, а не просто да е някаква така нещо хвърчащо, нали? Кой сте, какъв сте и какво правите, нали? А това нещо, което показвате, да има някакъв смисъл и спокойно може да го и продадете и предадете нататък. Като на 16 октомври Юпитер и Слънцето са в
квадрат. Ще се усеща едно напрежение между голямата картинка, чужбина, чужденци, разширяване на мирогледа, някакви менторства от една страна и от друга страна вашата визия, например, може да е нещо свързано с партньорството, също така може да е свързано с тип консултации или желание да се развивате в дадена област, свързана с консултациите, с съда също. И може да се създаде едно напрежение между вашето съзнание и информацията, която достига до вас, която цели да разшири мирогледа ви. Като на 16 октомври Луната в Лъв ще бъде и в хармоничен аспект с Слънцето и тук, за разлика от предните дни, има една хармоничност между вашето подсъзнание, вашите емоции и нужди и вашето съзнание. Мъжка енергия, нещата, които случвате в живота. И това ще се случва с една лекота. Като от 14:47 Луната е без курс до края на деня почти и непрепоръчително от след обяда от 2:47 до 21:06 часа да се вземат важни решения, свързани с изява, с сцена, с креативност, творчество, с деца, с това да покажете себе си или някакъв ваш бъдещ проект. Защото след това Луната преминава в знака Дева в края на деня около 9 часа вечерта, момент в който може да започнете да мислите малко по-практично, да искате всичко да е изчистено, да е подредено, да е изяснено, но в същото време да се създава едно напрежение от някакви бъдещи планове, например, или групи хора, които може да не са чак толкова, как да кажа, подредени, колкото на вас ви се иска и това да създава едно вътрешно напрежение. Или пък да се появят някакви нови възможности, някаква нова информация да достигне до вас, на която така вътрешно може да се съпротивлявате. На 17 октомври, петък, Слънцето е в точен аспект с Юпитер, което означава, че темите, които са започнали в предния ден, 16 октомври, свързани с това да разширите мирогледа си, да дойде някаква нова информация, може да е свързано с чужбина, с чужденци, с някакво висше образование. Ще усещате едно вътрешно напрежение и сякаш дори може чужденци, чужбина или някакви ментори да се опитват да ви потиснат авторитета под някаква форма, но в същото време това да ви помогне да още повече да разширите мирогледа си, самите вие да започнете да мислите по нов и по-различен начин, да видите голямата картинка. И в края на деня Луната в Дева е в съвпад с Южният възел в Дева, което означава, че ще бъде момент, в който може да пуснете неща, които не ви служат по отношение на емоциите, нуждите, работата, ежедневието, здравето под някаква форма, сякаш да го оставите в миналото. Може също така и да дойдат някакви стари теми за разрешаване, свързани с дома, семейството, корените, дори теми свързани с вашата душа под някакви форма, нали? Някакви кармични ситуации или хора да привлечете. Но хубавото е, че Луната пък ще бъде в хармоничен аспект с Меркурий, с Марс, което означава, че много лесно можете да изразите това, което чувствате, това, което имате нужда и в същото време да действате спрямо водени от вашите емоции, нужди, като тук по-добре тези емоции да бъдат така здраво стъпили на земята, а не да реагирате първично на тях, защото по този начин аспекта пък ще се разгърне по малко по-напрегнат начин, ако не за вас, то за другите. На 18 октомври Луната в Дева в началото на деня отново сключва аспект с Марс, с Меркурий, ще ви бъде лесно да комуникирате, да действате в дадена посока, да предприемете някакви крачки. И колкото по-структурирани са тези крачки, имате някакъв план, толкова по-лесно ще ви бъде да действате в същото време и да ги продавате тези неща и да създавате контакти. Защото на 19 октомври Луната в Дева ще бъде в опозиция с Сатурн.
И това може да създаде едно напрежение между вашите емоции и сякаш отсреща има авторитети, хора с власт, с определен статус в обществото, които да усещате като една съпротива да споделяте нуждите си или това, което сте. И това ще се случи малко в по-късните часове или по-ранните часове на деня, защото пък рано сутринта Луната влиза в знака Везни и е хармоничен, Везните са знак, свързан с хармонията, с баланса, с партньорствата и ще бъде подходящо време на 19 октомври да се погрижите за външния си вид, да се видите с приятели, с партньори, да си направите една красота около вас, хармония, баланс също така. И Луната е в много близък аспект с Венера в Везни, което още повече ще засили тази женска енергия. Затова на 19 октомври моят съвет е да не се втурвате да правите нещо, да сте супер активни, по-скоро с тази женска енергия да се отпуснете, да се насладите, да отидете на шопинг, да си доставите едно удоволствие, което да подобри вашето, все едно да е свързано с вашия външен вид, красота, грим, нещо такова, типично по везнишки. И е много интересно, защото с Луната в Везни и Венера в Везни се оформи едно голямо хвърчило, една интересна конфигурация. И през Луната и Венера всъщност ще имаме възможност да вземем всичките плодове на тази конфигурация, а именно свързана с нашата женска енергия и това да правим малко по-женски неща, да се разкрасим, както казах, да си доставим удоволствие през било маникюр, нещо свързано с козметика, всичко това ще ни помогне малко да засилим нашата женска енергия. И на същия този ден, на 19 октомври, Марс е в съвпад с Плутон. Това няма да бъде единственият съвпад. В следващите месеци ще се срещат няколко пъти. Затова бъдете наблюдателни какво се случва по отношение на начина, по който комуникирате, начина, по който действате, отстоявате граници, продавате също така, защото това ще бъде един нов цикъл, който ще започне. Повече информация за тези по-важни аспекти ще дам в моят Viber канал, затова ако не сте се включили в него, може да го направите през линк в описанието. Ако искате по-задълбочена астрологична прогноза, може да си запазите час за консултация. И ако не сте се абонирали за каналът ми, го направете за още полезни астрологични съвети. Цялата информация за мен я оставям в описанието. Чао от мен и до скоро!